Тази нова година решихме да посрещнем на хижа Амбарица. И за първи път на 30 декември имаше толкова много сняг дори в ниското. Преходът започва от село Черни 8, където оставихме колата под едно дърво и започнахме с преобличане с зимната екипировка. Едно леко хапване преди тръгване и е време за бъхтене. Красиво е обаче, не мислите ли? Няколко метра след колите се завива наляво покрай табела за хижа Амбарица и започва едно до някъде неприятно и доста странно изкачване през мокрият сняг. Слънцето доста напича и въпреки 5 градуса навън, заедно с влагата, която пада постоянно от дърветата, е доста топло. Много топло. Това сняг ли е или пясък? Ай, всички да се изпотим. Аз мислех, че това по главата ми не е вода. От дърветата. Сякаш съм се къпал. Тук е гадничко. С тия газения. И като направиш на грешна крачка. На клипът естествено не изглежда толкова трудно, но на моменти се изискваха доста усилия, за да направиш крачка. Добре, че някой е направил партина преди нас, че както бяхме без снегоходки, щеше да е голямо мъчение този преход в снега. Това, което се поклаща отзад на раниците ми, са котки за лед, които така или иначе нямаш къде да ползваме, а фотоапарата винаги е на рамо, ако случайно изкочи някоя мечка за снимане. Ой, това е хубавата гора. Тук става за палатки. След достигане на тази борова гора, преходът става малко по-лек и скоро започват да се откриват красивите гледки към билото. Светлината започва да си заминава лека по лека, температурите започват да падат, скоро ще е време за челници и повечко дрехи. Два часа и 15 минути след началото на прехода започват да ни се показват първите панорамни гледки. Връх Ботев е ето там отсреща, както и Млечният чал и връх Жълтец. И там цветовете. Топ. Аре. И он се лък. Много е тегъл вече. Там на хубави цветове. Ама няма как да ги снимам. Просто
Раницата много тежи и всичко се поема тук от раменете. Пак те са почти голи, защото съм по тениска. И направо... Но затова... си бяхме взели щеки, примерно, или те да знам. Нещо да помага. Да, по-скоро ми е тегало заради килограмите. Около 16 кг ми показа кантара. Верен или не, горе-долу толкова храна, трон и най-вече храна. Но за какво ми трябваше да ги правя тия клекове ония ден и да... и лицеви опори и какво ли не. Някакво оправя, тренирах, а сега с мускулна треска и мъкна тия работи. Като кривна в страни, кръка ми потъва. Много тегъв преход до Хижан Барица. Стръмен, труден и с този сняг все едно изкачваш стълби през цялото време. Иначе е топло. Малко вечер паднаха температурите, усещам ги на ръцете си, но пък като се облека се смутявам заради движението. О, какви цветове има там. Става ли за дрон тук? Да го пусна малко, да пусна. Нали знаете обаче, че аз не издържам като видя някакви яки цветове, така че сега между тия дървета тук ще го прекарам да видим. За спомен да се вика. Снимчица. Хайде. Заснех, тия облаци бяха много яки и се облякох, че замръзнах там. Почва се стъмва. Готиното на зимата е, че снега отразява светлината на небето и ще ни трябва челник. Те облаците са брутални. Не се вижда през телефона, обаче светлината оттатък е много яка. Кофтето е, че на Барица гледките са по изгрев. По залез трябва да се кача на някой баир. О, толкова ярки цветове. Аре бе. Естествено, групата отново продължи напред и последния част от прехода го направих сам, снимайки на всеки 5-10 минути. Даже тези кадри, които ви показвам сега, са от по-рано, но забравих да ги добавя в клипът. Това е най-красивият връх наоколо, връх Голям Купен. Виждаме ли се? Отдавна не ми е било толкова тегало да вървя. На всяка пета крачка спирам за почивка. То не, че съм някакси изморен, не, че съм задъхан или нещо такова. Имам дух, имам енергия, обаче краката ми отказват нещо. Или пък раницата ме повлича от тежестта от вече мъкна цял ден. Вижда ли се нещо на тази камера? Едва ли. Там се вижда една звезда. Продължаваме малки крачки до върха. Принципно, когато ми стане толкова тегаво, то след дълги преходи по 8-10 часа, като сме правили,
особено бедрата, като почнат да крампират, да отказват. И се поддържам психически, като броя прямо до 40. 40 крачки, почивка. 40 крачки, почивка. И така 1, 2, 3, 4. Се концентрирам. И някакси на 40 крачка се награждавам за 10 секунди и пак. И така лека по лека напредвам. Небето още е розово направо. След седмици облачни и мъгливи дни да изпече слънце. Това си е празник. Последен баир е там, където са тия дървета. Хижата е по тях. Някакви 5-600 метра остават, но право. Много тегъл снега за вървене. То със светлина било доста по-леко е. Виждаш къде са стъпките и стъпваш спокойно в тях, без да се преплуваш отстрани и да падаш. Смятай. Так, сега се усетих. Нищо. Остават 700 метра. Виждате ли светлината от хижата? Да, няма светлина. Отивам да видя какво става. Здрасти. Вие сега пристигате ли? Аз. Ти сам. Другите са ме изпревали. Здравейте. Здрасти. Това достатъчно. Ти залитваш? Да. Самичък ли си? Да. Чакай, знам къде има. Не, имам си група, дойдоха един час преди мен. Ами те казаха, че чакате ни момчета, те имат стая. Казаха, че чакат още един човек. Там ли са? Да, ама не знам коя стая им даде. Ходи да си ги намериш. Грабнах една щайга с дърва и тръгнах да търся моите хора по стаите. Оказа се, че хижарите са се качили малко преди нас на хижата и тък му са направили достъп през снега до нея. Така че тази вечер нямаше да има ток, само топлина от запалените дървета. Чуп. Здравейте! Нося дърва. Мокри са ми чорапите. Да, на мене май. Идваме, тя към ние малко се качихме. Смятай. Да, иначе е хладничко в коридора се усеща. Само в коридора. Един градус. Тук си е като в палатката ми есента. Да, на мен пръстите на ръцете на краката ми позамръзнаха сега. Добре, че носим началници и за тол. Хубаво, че си взех шушонките. Ще разкрия бранда, че не са ми платили. Колко дълго искаш само? Колкото пуснеш. 70 мл съм сложил. Колкото ми пуснеш, всичко ще го изпия. Колко прецениш. То не изглежда толкова симпатично. Не, добре. Браво! И така, настанихме се в столовата. Това, между другото, е пилешка супа, която Лили се носи от Варна. Казах, че носим доста храна. Хапнахме, играхме цяла вечер на столни игри на слаби челници, за да пестим батерия. И си легнахме на време, за да може на следващата сутрин да хванем по-голяма част от слънчевия ден.
Естествено, при липса на партина, всяка крачка е затъване и умора за така или иначе уморените ми крака. Затова вместо да тръгвам направо през снега, се върнах назад и започнах да следвам разни стъпки на животни, на хора, на каквото намеря, за да се добера до някаква гледка и да снимам изгрева. Тук се вижда как животните са ровили, за да се намерят храна. Има навсякъде стъпки, разровено и следи от всякакви изхождания. Не го пуснахте толкова ли? Там ли? Не, тук не. Стига съм на говорите с тези. След закуска, кафе и малко мързелуване, дойде време да качим и някой връх. Времето навън беше просто прекрасно. По-бърз. Аз съм снимача. Сме... Да. Застоялия живот не ми се отразява добре. Опа! Тайчката се загледам в телефона и... Айде, не остана още 3 часа. Точка има наклон за това. Да не върви отстрани, че ще затъна. Решихме да качим връх Амбарица. Бяхме си взели котки за лед с идеята да качим Купена, но тъй като имаше доста сняг и въжетата към него бяха заринати, не се струваше да рискуваме. Преходът без снегоходки днес не беше лесен. Вървяхме по партината на хора, които са минали преди нас, но все още затъвахме на всяка пета крачка. А тази табела за зимната маркировка трябва да е висока поне 2,5 метра, 3, а сега мога да се подпра съвсем спокойно на нея.
След изкачване на няколко стръмни възвишения, 2 часа и половина след тръгването ни от хижата, вече можеше да погледнем и гледките към юг. Ето ни на върха на света, долу се вижда мраморно море. Ето, виж, от юг няма никакъв сняг. Тук проведохме кратко гласуване дали има смисъл да продължим напред и само аз и Колев бяхме меракли да се качим поне на малка амбарица. Това е върхът, който виждате отсреща. Естествено, другите какво да правят, като се обърнах, вече бяха тръгнали след нас. Тук реших малко да полети с дрона и да поснимам някои кадри. Ох, как напича тук, направо ми изгоря лицето. Качихме се още само до малка амбарица. Обаче като видяхме голямата колко е близо и решихме да скокнем до нея. Пък после ще тичаме надолу към хижата. Ще е около 2. Има цял ден до залез. Ето тук малко да си полежа. Другите нека се качват. Аз се отказвам. Бая. Не, аз още от хижата. Около него някакъв нерв. Слизането много забавно, бе. Пак сме по тениски, супер. Опа. Супер жега стана тук. Право времето спря. Слизаме от известно време. Ту на бегон, ту на не бегон, зависи дали потъж до кръста или не. И така, след малко е време за залез.
Така протича нова година на една хижа. Малки компании, пълна маса, с храна, която сами сме си приготвили. Малко музика, разговори, гледане на звезди и всички са по леглата в един часът. Не се оплакваме от студа. Не ни интересува има ли ток или не. Интересува ни само приключението и гледките, които ще ни заредят цяла година напред. Sunlight dances on the balcony as I wait for thee to come home. I fumble my words, yeah, my mind's a mess when you're in that dress. Glad you're home. Will you stay with me and never leave? You walked into my life and I am glad you came, glad you came. When you're not around I've been broken. Glad you came, glad you came. I was lost till I fell in your eyes. Had me wondering why I feel like home. I hold you close so you're by my side till the end of time. Before we go, will you stay with me and never leave? You walked into my life and I am glad you came, glad you came. И така, 1 януари беше отдаден изцяло на почивка и тъй като всички хора бяха слезли надолу, дори и хижарите, хижата беше изцяло на наше разположение. Оставиха ни дърва, ние все още си имахме храна и челници, с които да си светим. Така че без проблем прекарахме нощта на 1 и на 2 поехме обратно към колите. Тук мога да отбележа колко са полезни щеките в планините, особено през зимата, тъй като за първи път толкова време насам усетих дискомфорт и болка в коляното и щеките определено помагаха доста при слизането. И дори с 1 месец закъснение пожелавам ви една приключенска 2025 година.